Добро утро! Епизод номер 686 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е едно уравнение. Уравнението е следното. Всичко е спешно и важно. Това е равно на няма ясни приоритети. Ще ви подскажа още няколко уравнения, които след като си ги систематизирате и погледнете и дискутирате с екипа си, може да използвате за насочване на вниманието откъде може да направите промяна в работата си. Защото ако всичко успешно е важно, това означава само едно нещо. Просто нямаме яснота за приоритетите. Когато всичко е успешно и важно, естествено е въпрос на време хората да почнат да усещат не само да вървят като линейки, ами да се усещат, че работят в спешно отделение, бързо изтощение и така нататък. Нека да стартирам с първото уравнение, че всичко е спешно важно, това е равно на няма ясни приоритети. Няма ясни приоритети на какво е равно? Когато нямате ясни приоритети, това е равно на разнопосочна и дублирана работа. Няма да е изненада, когато нещо трябва да бъде свършено в рамките на деня, но хората отметат задачи, които са за след две седмици трябва да бъдат свършени, обаче тъй като всичко е спешно, т.е. няма ясен приоритет, в края на деня се оказва, че хората са били заети цял ден, а не са свършили именно това, което трябва за конкретния ден. Т.е. когато няма ясни приоритети, има разнопосочна и дублирана работа. Какъв е резултатът от разнопосочната и дублирана работа? Ето новото уравнение. Уравнение номер 3. Разнопосочна и дублирана работа е равна на липса на резултати. Както ви дадах преди малко примера, нещо трябва да бъде свършено до края на деня, но тъй като хората не са се ориентирали, кое е най-спешно, тъй като по думите на менеджерите всичко е спешно, в крайна сметка остава несвършено това, което трябва да бъде приключено на 100% днес, т.е. липсват резултати. Какъв е резултата от това, че липсват резултати? Хайде преди да ви дам аз отговор, замислете се. Липсват резултати, в същото време хората са нон-стоп заети. Цял ден работят. Липсата на резултати, скъпи слушатели, води до демотивиран екип. Тоест хората не виждат светлина в тунела, нон-стоп работят и на края на деня, въпреки че са били безкрайно заети, всички са недоволни. Няма резултат. Не е свършено точно това, което трябва да бъде свършено. Така че липсата на демотивирани резултати води до демотивиран екип. И сега почнах да ви представям тези уравнения като въпроси, така че хайде да пак да ви питам. Следващия въпрос е, а до какво води демотивиран екип? Тоест, било всичко успешно и важно, което води, е ясно, че няма приоритети. Липсата на приоритети води до разнопосочни и дублирана работа. Тя води до липса на резултати. Липса на резултати води до демотивиран екип. А до какво води демотивиран екип? Какво създава? Така, менеджерите на които слушат, менеджерите на екипи, които слушат в момента, то мисля, че няма други слушатели, освен ръководители на екипи. Така че, скъпи хора, скъпи слушатели, много добре знаете до какво води демотивирания екип. Объркан и изморен менеджер. И тогава се появяват въпросите как да ги мотивирам. Мотивацията е 100% самомотивация. Няма какво да мотивирате хората. И объркан и изморен менеджер до какво води? До менеджер без ясни приоритети. А когато нямате ясни приоритети, до какво води? Всичко е спешно и важно. Когато всичко е спешно и важно, разнопосочна работа и така нататък, и така нататък. И виждате как се заформя абсолютно като един порочен кръг се получава. Проблемът не е във възникването на този порочен кръг. Истинският проблем се появява тогава, когато менеджерите се опитват да излезнат от този кръг от погрешното място. И за да е по-нагледно, кое е най-правилното място, ще остане на вас. 90% от работата е свършена тогава, когато нещата се видят такива, каквито са. Това е целта на епизодите.
доста уравнения избори в рамките на днешния епизод, така че по-скоро като въпрос за дискусия, два въпроса за вас и вашия екип. На първо място, къде е най-лесно да направите промяна в горните уравнения? Тоест, може да ги видите ви в описанието на самия подкаст или може да вземете книгата Бариери пред промяната, новата трета книга, която най-вероятно по времето, когато слушате епизода, ще е налична за поръчки на нашия сайт. Така че, къде е най-лесно да направите промяна в горните уравнения? Няма да се изкуша да ви кажа, тъй като всъщност до голяма степен това се определя от контекста. Тоест, водещо е контекста. Не дайте да търсите универсални рецепти, универсални отговори. И втория въпрос, който е, има малко ефект на студен душ. Ако знаете откъде може да направите промяна, не го възприемете като обвинение този въпрос. Какво ви е спирало да направите промяната до момента? И какво ви е спирало, нямам предвид външните спирачки, а вътрешните. Какво у вас, като менеджер на този екип, който ръководите, ви е спирало да направите, да излезете от този порочен кръг на всичко е спешно и важно? Това беше за днес. Накрая малко студен душ, студена вода, но тя е за събуждане и без това обратно слушате епизода рано сутрин. Така че, скъпи слушатели, това беше за днес епизод 685. Ще се радвам да се срещнем или в някои от нашите обучения, или в някои от лидерските програми, ако се имам до този етап и имате нужда от повишаване капацитета на менеджерите с лидерски програми във вашата компания. За повече информация може да звънете по телефона от телефоните на уебсайта ни, equinoxpartners.bg или в LinkedIn. Това беше за днес, хубав ден ви пожелавам и до скоро!